Добър ден, приятели! Днес се намираме в град Нови пазар. За първи път копаем в този град. Копали сме в областта на Нови пазар, но не и в града. Стигнали сме приблизително към 1,50 м вече. Какво и трябва на една така хубава нова къща. Разбира се, че и трябва един хубав кладенец, за да може хората да си навържат нещата за поливане на райграс, било басейни или за водата да се пречиства и да се включи към къщата. Продължаваме да копаем напреде. Който иска, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Ние сме на среща, може да се свържете с нас на този номер или да ни пишете на лично съобщение. Благодаря ви и ви желая лек ден!